Кабинетът ще гласува актуализацията на бюджета. Част от новия дълг ще се пази като буфер за харчовете в началото на следващата година. Параметрите в новата план-сметка са заложени разходите за пенсии до година да са над 21 милиарда лева, като почти половината от парите ще бъдат осигурени от държавния бюджет. Минималната пенсия за стаж и възраст ще бъде почти 581 лева, а максималната става 3400. За сметка на това обаче минималният и максималният осигурителен доход ще се увеличат. Без промяна остават обезщетенията за безработица и за отглеждане на дете през втората година. Предвижда се работодателите да плащат първите два, не първите три дни от болничните. Още обаче по параметрите на бюджета ще си говорим сега заедно с Михаил Кръстев, Петя Георгиева, икономист от Института за пазарна икономика, и Георги Вуджев, когато ще включим пряко на нашата линия, също икономист, експерт от екип. Преди това обаче, казвам ви здравейте първо. Здравейте. Добре дошли. Да чуем Асен Василев в едно кратко изявление, точно и именно по параметрите на бюджета за 2024 година. Бюджетът за 2024 година е разчетен при следните параметри. Брутен вътрешен продукт от 205,8 милиарда лева, което включва ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2% и средногодишна инфлация от 4,8%. Очакваме инфлацията в края на 2024 година да падне до 3%. Дефицитът, при който бюджетът е разчетен, е 3% на касова основа, 2,9% на начислена основа. Държавният дълг се очаква да остане горе-долу на същите нива като процент от БВП, 23,8%. Започнахме да си говорим тук, уважаеми зрители, с нашите гости. По отношение на инфлацията се запитах аз всъщност доколко това е реалистично наистина да видим инфлация в края на годината 3%. И господин Кръстев ми каза, това зависи от това какво ще направи властта. Обаче има и други дискусии, разговори, които сме водили, в които пък съм чувала от експерти, че инфлацията не винаги е толкова податлива на управление от страна на властта с различни мерки. Да, започнете вие, ще пренебрегнем дамата, за което се извинявам, но понеже си започнахме дискусията по време на изказването на Асен Василев. Съг иска да развалите образа ми на джентълмен, да. Да. Инфлацията е трудна за овладяване, не е трудна за постигане. Когато повишиш изключително много разходната част в бюджета, каквото беше състоянието на държавните финанси през последните няколко години, това налива гориво в огъня на инфлацията и след това да се твърди, че е трудно да се овладее, всъщност е трудно, защото има трудни решения, които трябва да бъдат взети за овладяване на инфлацията, включително ограничаване на и по този начин. Инфлация се намалява с ограничаване на паричното предлагане и ограничение на потреблението. На база това, което е разписано, само с едно изречение да ми кажете вашата прогноза, каква е, може ли да се достигне такава инфлация при така залегнал бюджет за другата година? По-скоро не, тъй като не виждаме ограничаване в разходната част на бюджета, да виждаме нереалистични параметри и по отношение на приходната част, че това не е бюджет, който цели овладяване на инфлация. Добре. Госпожо Георгиева, хайде дамата в студиото на нашата маса да си каже думата. И не просто дама, а експерт. Аз съм също не за инфлацията. Има голям проблем с факта, че потреблението се планира да расте. Инфлацията всъщност много зависи от това какво е, какъв разполагаемия доход на хората и доколко те ще го отделят за потребление, не за спестявания. Последната година около COVID-кризата по-скоро наблюдавахме увеличение на спестяванията, но сега, доколкото разбирам, министъра на финансите очаква потреблението да се повиши и това определено поставя под риск плана за планираната стойност за инфлацията, особено до края на периода, макар че това са параметри, които доста често се променят. Много често инфлацията се влияе от външни фактори, както беше последната така голяма инфлационна вълна. Сега въпросът е да ние превърнем вътрешен проблем, такъв, който ще бъде стимулиран вътрешното търсене от вътрешни фактори. Простичко казано, реалистично ли е числото от 3%? Аз бих казала, че има вероятност това число да бъде постигнато, тъй като виждаме инфлация, тя спада в момента дори в Европейския съюз, в еврозоната, включително и в България, планирано да намалее, но дали това ще се случи, честно да ви кажа, трудно някой може да ви каже със сигурност. Много е важно какво ще стане 24-та година, тъй като това, което е планирано в бюджета за годините след 24-та, по-скоро, как да кажа, това са параметри, които ще бъдат променени със сигурност, те не са твърди, те не са ангажимент сериозен. Всички знаем, че
когато се планира за 3 години напред, всъщност всеки гледа тази година, която предстои. Добре, даваме думата на господин Вулджев. Здравейте, да ви чуя само в началото. Здравейте, добро чудесна утро. Чудесна ни е връзката, да. Добро утро. А как, господин Вулджев, ви изглежда така разписания бюджет? Добавете едно изречение за инфлацията, която се прогнозира в края на годината от 3% и влезте в темата вече с дефицита, защото това е следващия критерий, параметър, извинявайте, който е разписан и за който искам да си поговорим. Дефицитът, при който бюджетът е разчетен, е 3% на касова основа, 2,9% на начислена основа. Да обясним и разликата, предлагам също така. Накратко по отношение на инфлацията, аз съм съгласен, че този бюджет не е по какъвто и да е начин антиинфлационен. Ако се постигне целевото ниво на инфлация, то това ще е по-скоро божа работа, а не благодарение на това, което Финансовото министерство прави. Економиката има ли божа работа? Има всъщност. Има. Далеч повече, отколкото дори ние си признаваме. Така ли? Да. Но според мен слонът в стаята по отношение на този бюджет, заложените приходи от ДДС, и това то вече беше споменато от в някои медии, беше обърнато внимание на това, че при положение, че Финансовото министерство очаква тази година приходите от ДДС всъщност да не бъдат изпълнени с около 1 милиард, за до година залага още по-високи приходи от ДДС, които аз не виждам те просто откъде могат да дойдат. Не, залага се по-висок икономически растеж, аз просто се съмнявам, че той ще бъде изпълнен напълно, тази прогноза от 3,2% да. Ръст на БВП, особено в контекста на това, което виждаме се случва в Европа, икономическо забавяне има на практика навсякъде. Тоест, то правителството разчита да имаме някакъв вътрешен двигател на растеж, който трябва да дойде от потребление, защото ние в момента и самото правителство, и частния сектор, и самото правителство всъщност не инвестират много, съответно трябва да се разчита на потреблението, което пък малко противоречи на очакването инфлацията рязко да спадне. Тоест цялата макрорамка на този бюджет си противоречи на някакви нива в различните части. И конкретно по линия на приходите от ДДС сме считаем големи проблеми. Това може да упропасти тази цел, дефицита да е под 3% от БВП. Добре, господин Кръстев, връщам топката към вас по отношение на дефицита, на тази прогноза за ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2%. И всъщност този заем, който външен дълг, който изтеглихме, да бъде част от него като буфер за погасяване на лични задължения и проблеми. Буфер е една много хубава дума, която крие друга дума – недостиг на средства. Когато ние имаме нужда от буфер, за да покриваме разходи в началото на годината по плащания от евентуално новоприет бюджет, това означава, че имаме недостиг на собствени средства, с които да го направим. Също така, по отношение на дефицита, тъй като се залага тезата, че това е правилното нещо и това е единственото необходимо нещо за присъединяване към еврозоната, трябва да знаем, че дефицит, че се гледа дефицита за 2023 година при изготвянето на конвергентния доклад, който евентуално ще се поиска по лета на 24-та година, така че да може да се присъединим от началото на 25-та година към еврозоната. Тъй, че какъв ще е дефицитът, крайният ни дефицит през 2024-та година има отношение към това, евентуално дали ще се присъединим към еврозоната, дали ще покриваме критериите, евентуално за 26-та година, не за 25-та година. Малко трябва да внесем ред в тези понятия. Понеже аз самата дефицитът за тази година вече е предвиден в бюджета. Ако той бъде постигнат, ние ще покрием маастрихтския критерий за влизане в еврозоната. Ако за 24-та година дефицитът ни е до 3%, това ще има отношение към конвергентен доклад, който ще бъде разгледан през 25-та година, за да се присъединим евентуално през лятото на 25-та или 26-та година. Тъй, че този дефицит от 3%, то е хубаво, че е заложен. Дата сега пък нова, 1 януари 25-та година. Но този дефицит от 24-та година няма отношение към него, освен на разчет на намерение, тъй като той няма да бъде реализиран към тази дата. Трябва да е друго число ли? Казвам, че този дефицит не е нужно да бъде 3%. А може да е колко по-малко или повече? Разбира се, че трябва да е по-малко, тъй като маастрихтските критерии.
Не съм експерт, питам. Може... Ама маастрихтските критерии не са само за присъединяване към еврозоната. Да е повече от 3%, така че... Тези критерии не са само за присъединяване към еврозоната. Ако ние сме с дефицит над 3% по принцип в нормални времена, Европейската комисия може да влезе в процедура по свърх дефицит и да има глоби към нас. По отношение на приходната част в бюджета, при положение, че от месец юли 23-та година до сега сме на практика разглеждаме данните за октомври, ние имаме такава дупка в приходната част в бюджета, т.е. неправилен разчет от Министерството на финансите да се имплементира. Още по-големи очаквания за 24-та година е наистина несериозно. Колко може ще да бъде заложения дефицит като число? Не, не говорим за дефицит. Тук говорим, че за 3 месеца на нас ни се появи дупка от над 1 милиард лева в приходите от ДДС. Т.е. неправилен разчет, тя дупката не се е появила. Нищо извънредно не се е случило през тези 3 месеца. Просто Министерството на финансите не си свърши работата и не успя да разчете. Всъщност даде разчет, който е нереалистичен. От тук нататък ние можем да очакваме, че и бюджета, така както е разписан за 24-та година в приходната част, отново е нереалистичен. И дупките, които ще се появяват, биха могли да бъдат много по-големи. И за съжаление, последно изречение, знам, че взимам много време, за съжаление, когато говорим за увеличаване на инвестициите, в случая от 50%, това е една касичка, която кабинетите през последните години формират, така че да може, когато не им излиза приходната да си част, от нея. И си взимат от нея и на практика тези инвестиции звучат много хубаво по време на пресконференции, вчера, но те не се реализират. Слушах Кирил Петков при Лора Крумова в предаването на Фокус. Той на няколко пъти всъщност изтъкна колко не е лош този бюджет с тези заложени над 12 милиарда лева капиталови разходи в бюджета за до година за инвестиции. Госпожо Георгиева, дефицита и инвестициите, да стигнем и до тях, защото да, чисто в политическата риторика това число от 12 милиарда се споменава нееднократно като един много голям позитив и заявка на властта. Проблема с дефицита не е просто 3%, които са планирани за следващите години. Ами факт е, че това е поредната година с дефицит, която Министерството планира. Според Закона за публичните финанси, ограничението 3% е сложено като граница. Това не е задължение, за да се направи този дефицит. Всъщност той прилича малко на примерно болничните, които човек смята, че имал право да прави през годината в рамките на 40 дни и всеки си мисля, че ако не ги направи, един вече ще се прецака. Да. Но в случая не е така. Дефицитът просто е сложен като ограничение, тъй като отвъд тези рамки, първо, че ще нарушим критериите от Маастрихт, но и другия проблем е, че започва едно натрупване на плащания по лихви, на плащане, рефинансиране на дълг във времето, което е крайно неприятно и не бива да се използва, освен в крайни случаи. Така че не е просто конкретния проблем с 3%. Те влизат в изискванията и на Маастрихт, и на Закон за публичните финанси, но това е много лош сигнал какво всъщност Министерството и държавата, така да се каже, смята да прави от чисто финансова гледна точка. Ние реално погледнато искаме да харчим повече, отколкото можем да съберем. И това в отделни случаи може да е допустимо, но като политика и като практика не докъде трябва да се допуска. Докъде може да ни доведе? Ами може да ни доведе. То се вижда вече в разчетите, в актуализираната прогноза, как съотношението на дълга към БВП расте. Към края на периода то ще достигне над 27%. Ние сме една от държавите с малък дълг. Какво означава простичко това? В каква ситуация можем да се озовем? Това означава, че всяка следваща година България ще трябва да взима все повече и повече нов дълг, който да финансира стар или да използва да финансира разходи, които прави. И съответно всяко следващото поколение трябва да носи съответно. Възможно ли да влезем в някаква дългова криза, защото на няколко пъти през годините това нещо е говорено от политици, подчертавам от политици, защото когато говорят политиците, не винаги това е релевантно на икономическите процеси и наука. Трудно е да говорим за дългова криза на този етап, тъй като дълга на дълга е нисък. Но трябва да се има предвид, че тези неща се променят. Допреди няколко години изобщо не беше мислимо да се взима дълг на лихвените нива, на които се взима този момент. Лихвите, да. Тези 5%, които последната емисия беше реализирана, всъщност бяха немислими допреди няколко месеца. Така има, че виждаме, че тези неща се променят. Обяснение, че по-добре сега, отколкото през 2024 година, когато е възможно да са още по-високи лихвите от този момент. Тоест, това има е едно обяснение, че по-изгодно е взето този заем, отколкото това не, след време. Не е така, не е вярно. След като така или иначе ще се наложи да се случи. Не е вярно, тъй като пазарите реагират на тези сигнали и условията, при които биха били
как да кажа, биха ни обърнали внимание, няма да са същите. Добре. Така че ние не знаем кога ще е по-добрия вариант всъщност. Кога давам ще думата и на господин Вулджев, така по реда ви... Да, и след малко ще ви върна думата господин Кръстев, защото да, реагирахте по отношение на дълга. Господин Вулджев... Да, този аргумент по отношение на дълга, че сега е по-добре да се вземе, защото може би е по-евтин, но въжеше, може би с някаква сила през миналата година, особено в началото на 2022. Но в момента ние сме в общини по всичко изглежда, сме към края на цикъла на вдигане на лихви от страна на Европейската централна банка, а и от всички централни банки. Тоест това няма да продължи като съответно, процес през 2024. Да, по-скоро очакването е, че в края на следващата година може би вече лихвите ще са леко по-ниски, отколкото са в момента поне. Нали, в зависимост от това как се развие обстановката с инфлацията. Искам само да спомена нещо и за цялостния начин, който Асен Василев конкретно прави бюджети през последните няколко години, до голяма степен, според мен, е сбъркан и той води до тези хронични дефицити, постоянно ново трупане на дълг, в който се вкарахме. Голяма ножица се разтваря все повече и повече между разходната и приходната част в бюджета. И това започна, интересен истина, до още през 2021 година. Тук големият проблем всъщност е от разходната страна. Няма как страшно много се увеличиха разходите в период, в който и данъчните приходи бяха добри, защото имахме много добър растеж 2021-2022 година. Но сега вече, когато ситуацията е променена, и то тогава имаше много предупреждение от много експерти, че това вдигане на разходи в един момент няма да може да бъде покрито достатъчно добре от приходите, дори за да можем да влезем в границата от дефицит равен на 3% от ВВП. Асен Василев сега се опитва чрез някакви мерки за повишаване на данъчната събираемост, които в голямата си част са дори безсмислени според мен. Мерки от типа на това да се облага с данък бакшишите в ресторанта и някакви подобни, честно казано, смешни мерки, които някак да адресират големия проблем. Извинявайте, това на практика ще донесе ли наистина приходи в държавната хазна, такива приходи, че да си заслужава цялото това напрежение, сблъсък с бизнеса, защото видяхме и реакцията. И в крайна сметка говорим наистина за бакшишите част... говорим. Да, в по-голямата си част, мисля, че конкретно за ето такава мерка, като тази с бакшишите, дори човек сам, без да е запознат, без да е експерт, ако помисли, си каже, че това звучи като глупост и то е глупост. Освен за това, бонус, други мерки бонус, от типа на сваляне на... Не, трябва да я казвам какво мисля. Някои от по-сериозните мерки, които може би имат малко повече аргументация, дори те в... изследванията по темата на Европейската комисия. Един пример е свалянето на ограничението за плащания в брой от 10 000 на 5 000 лева. В тази сфера също си има немалко емпирични изследвания по темата. В България конкретно са правени такива, които показват, че за да е ефективна такава мярка за намаляне на размера на сивата икономика, тя реално трябва лимита да се свали на много-много по-ниско ниво, на нещо типа на 50-100 лева, което пък създава други проблеми, е твърде ограничително и затова е неприложимо. А пък Европейската комисия още при 5 години, 2018 мисля, имаше един доклад, в който всъщност беше направен цялостен анализ на такива ограничения върху плащанията брой в рамките на Европейския съюз, който показва, че те в общи линии са неефективни и не си постигат целите. Благодаря ви, господин Вулджев, за това, че взехте участие в ефира ни, макар и от разстояние. До скоро. В студиото ще ви очакваме. Продължаваме разговора тук в последните му минути. Господин Кръстев, имахте коментар по отношение на дълга, за който говорихме с госпожа Георгиева, и да влезем вече на тези данъчни промени, за да оставим време и за парите за общините. Едно от основните условия, които поставиха от ГЕРБ СДС пред кабинета Денков, за да продължат да подкрепят така наречената от тях сглобка. Исках само да кажа, че когато екипът, който не може да изчисли в рамките на 3 месеца какви ще бъдат приходите от косвени данъци, при положение, че разполага с цялата информация, включително от Националната агенция по приходите, започне да прогнозира какво ще бъде състоянието на международните пазари през 2024 година. Не може ли има някаква друга причина, за да не го прави? Очевидно не може. Аз не мисля, че
Тези хора са очаквали неизпълнение на приходна част в такъв размер в края на годината. И може би причината е, че прекалено много са искали да зарадват всички в рамките на приемането на бюджета, какъвто и случаят с настояща финансова рамка, отколкото от реалността. По отношение на данъчната част, тъй като тя малко ще бъде игнорирана на фона на тези големи обещания за инвестиции, големи обещания за ръст на икономиката, отново нереалистичен, големи обещания за изпълнение на приходната част от бюджета, всъщност имаме ефективно увеличение на данъчната тежест върху българските граждани. А както по отношение на вдигането на максималния осигурителен доход, това са 160 хиляди души в страната, които в момента се осигуряват на максимален осигурителен доход. Тоест, както нямаше да се пипа данъчната система, така се и пипна и в момента виждаме нещо различно от тези заявки. Категорично, да. 160 хиляди души се осигуряват на максимален осигурителен доход по данни от Националната агенция по приходите. На тези хора ефективно разполагаемия доход ще бъде намален или чрез увеличаване на тежеста върху тях, или чрез увеличаване на тежеста върху техните работодатели, отново индустриите, които са с висока добавена стойност в страната. И това са пари, които ще бъдат взети в хазната, за да бъдат след това разпределени къде. Финансирането от централния бюджет на бюджета на НОИ, всъщност е недостиг в бюджета на НОИ. Ние трябва да кажем, че има огромна дупка от 10 милиарда лева. Говорим за планове за възстановяване. Въпросът е, неизбежни ли са тези данъчни промени? Разбира се, че не са неизбежни тези данъчни промени, защото колкото повече пари остават в реалната икономика, толкова по-добре. А също така искам да вметна и нещо по отношение на бюджета на общините, тъй като оправданието на Асен Василев беше, че сдружението на общините сами инициират вдигането на данъчната тежест за местните данъци и такси. Това не е вярно. Общините могат да имат инициативата, но Министерството на финансите е участник в този процес, тъй като бюджетът на общините на близо 70% се финансира от централния бюджет. Приходите от собствените приходи на общините, включително и на София, са изключително недостатъчни за покриване дори на делегираните, дори на собствените нужди, да не говорим за делегираните бюджети. Тоест, ако Министерството на финансите си затваря очите за повишаването на тези данъци, то е защото по този начин ще облегчи централния бюджет, ще има повече пари за харчене. Сега ще ви цитирам конкретно, госпожо Георгиева, гледам и към вас, Бойко Борисов, който каза така: в бюджета трябва да има всичко, което кметовете са казали. Най-правилното е бюджетът да се преработи на истинските приходи, които се очакват. Защо да е 1 милиард за общините? Не мога да разбера. При 200 милиарда брутен вътрешен продукт не виждам логика в това, казва Бойко Борисов. Има ли логика в думите на Бойко Борисов, ако гледаме и числата? Така, бюджета на общините, в него влизат приходи от различни източници. Първо, делегираните от държавата дейности, които са изцяло финансирани от държавата, и общините разпределят и финансират с тях основни публични услуги, като например образование. Това е много голям дял от тяхния бюджет, наистина. Над 50% със сигурност, дори за общини като София. Местните дейности вече се финансират от собствени приходи на общините, какъвто е данъка върху недвижимите имоти, за който стана въпрос в случая. И наистина от известно време общините искат да се повиши възможността данъчната основа да бъде разширена, тъй като тя не е променена от много-много години. Например, ако си купите апартамент в София в момента, данъчната основа, данъка, който ще бъде изчислен, ще бъде на основа на данъчната оценка, която съответно е, да кажем, по условия на 2009 година, нещо, което вече е доста устаряло. И причината те да искат промяна в методиката на изчисляване на данъчната основа е именно тази, за да могат да съберат и повече местен собствен приход, с който те да разполагат и да правят каквото решат. Голяма част от днешните общините наистина имат доста голям проблем с финансирането и имат нужда от допълнително финансиране от страна на държавния бюджет. Виждаме го чрез изравнителна субсидия, която голяма част от общините получават, допълнителни капиталови разходи, които чрез капиталова субсидия се дават. Тези 1 милиард лева, които държавата отделя, си ги представете като отделен фонд, чрез който общините ще могат да извършат капиталови разходи допълнително над всичко, което те получават. Така че от тази гледна точка те не са малко тези пари, много са реално погледнато. Големият проблем обаче е в случая как тези средства ще бъдат реализирани на практика чрез проекти. Тук, според мен, наистина имаме огромен проблем, тъй като ако в 5, 10, 15 общини има капацитет, има възможност проектите да бъдат разработвани, финансирани, да бъде използван фонда. В много голяма част от общините, които са много малки, с малък капацитет, това е невъзможно. А именно на тези места, вероятно, имаме нужда от инвестиции, имаме нужда от това да бъде
променена... Сега това как е обвързано с бюджета? Те получават ли пари за такива проекти, които не реализират? И какво се случва с тези пари, ако ги получават? Ако говорим за фонда от 1 милиард лева, то ще бъде на принципа на кандидатстването. Подготвяш проект, представяш го пред министерство, тоест те нямат проект, не кандидатстват. Ако нямат проект, не кандидатстват, няма да получат нищо. От капиталовата субсидия те могат да си правят каквото си искат, разбира се, но много често тя не е достатъчна за по-големи инвестиции. Например, представете си на малка община, която трябва да промени ВИК системата или да инвестира в, да кажем, съоръжения най-различни, в пътища, в осветление, какво ли не. Те нямат тази възможност. Проблемът наистина е голям. Има много малки общини в България, които страдат от този факт. Затова едната възможност е децентрализация финансово, която да им позволи по някакъв начин да имат по-голямо количество собствени приходи. Разбира се, това няма да работи на места, където няма бизнес, няма работеща икономика. Да. Така че трябва да. А те не са малко в България. А те не са малко, наистина, те не са малко. Дали трябва да мислим за някаква административна реформа, евентуално, тъй като голяма част от общините наистина са много затруднени да реализират каквито да било проекти. Господин Кръстев, какво мислите? Да, защото централизация е нещо, което е абсолютно необходимо на общините. Говорим за големи областни градове, които са огромен нетен бенефициент от централния бюджет и те се държат в абсолютна зависимост от финансовото министерство. Затова е смешно изказването, че финансовото министерство е само посредник на тези данъчни промени. Той е участник в процеса. Но данъчна централизация означава по-малко приходи в централния бюджет, защото ако отделим, да кажем, част от подоходния данък на живеещите в тези областни градове или малки общини, то по-малко приходи ще влезат в бюджета. Тоест, Министерството на финансите никога няма да бъде. Трябва ли да бъде така, да поощряват такива законови промени. Трябва ли да се мисли за административна реформа, това, което докъдето стигнахме с госпожа Георгиева? Трябва да се мисли. За малките населени места, там, където няма бизнес, няма инвестиции, и тези населени места не са малко, пак казвам. Говорим на места и за областни градове. Когато има, да кажем, данъчна децентрализация, част от приходите, които, част от данъците, които се плащат от фирми и от физически лица, се насочват към централния бюджет, ще има по-голям стимул в тези малки населени места, в които няма бизнеси и няма достатъчно хора. Всъщност да има бизнеси и да има достатъчно хора, тъй като те ще бъдат в пряко взаимодействие с местната власт и ще, местната власт ще може да делегира средства, които да бъдат пряко насочени към облегчаване на тяхната дейност. Тъй, че това е нещо, което трябва да се гони. Но пак казвам, тук ние се борим срещу интереса на правителството в София, срещу интереса на финансовото министерство, чието интерес, както виждаме, е да събира все повече и все повече приходи, които след това да разпределя. А големия проблем, и тук наистина ще се съглася, че имаме огромен проблем с този бюджет, е изключително оптимистично заложените приходи, приходна част, която по всяка вероятност отново няма да се реализира. А след като не се реализира, ще започне едно кърпене и ще се чудим откъде да взимаме пари. Добре. И мястото, откъдето ще вземем пари, е всъщност тази инвестиционна програма, която в момента, както винаги, през последните години е рекордна, но както винаги... Тези 12 милиарда, които цитирах. Както винаги е рекордна, всяка година е рекордна и всяка година не се изпълняват и всяка година всъщност разходите с най-висока добавена стойност не се осъществяват. Добре, казвам аз добре. Не е добре, не звучи добре. Но на финала сме на нашия разговор. Какво казва бюджет 2024 на хората? Ако трябва да го преведем с две изречения. Ако трябва да го преведем в 2-3 изречения, е финала, бюджета да казва голям оптимизъм от страна на приходите, от страна на разходите, за съжаление, обаче липса на реформи и на някаква яснота. Къде отиват тези системи? За къде отиват тези повишени средства? Дали само за заплати ще бъдат реализирани всички тези разходи, както очевидно показва 3-годишната прогноза? Това е доста притеснително. И аз бих насочила вниманието на гражданите по-скоро да търсят това какво се случва с техните пари, с събраните данъци, къде те отиват и защо. Какво, например, ще даде системата на здравеопазване на хората с 1,1 милиарда лева допълнително? Или ще получим същите услуги на по-висока цена? Това са важни въпроси, които трябва да бъдат обмислени. Наистина, не знам дали момента точно е обсъждането на бюджет за 2024, защото това са дългосрочни процеси и промени, но трябва да започнем да се започне от някъде. Добре. България очевидно прескочи един етап от развитието си. Тя от развиваща се, догонваща икономическото развитие на западните държави икономика, директно скочи в полето на богатата социална държава, която обслужва всички слоеве.
Няма как да го прескочим този период и всъщност да се превърнем в социална държава на базата на дългове и на повишаване на данъчната тежест е нещо, което ще унищожи българската икономика. Благодаря ви много за този разговор и за този анализ. Този път имахме достатъчно време, смятам, за да влезем в повече детайли и